Здравейте, приятели! Днес ще разкрием каква е тайната на успеха в бизнеса или защо не сме сами. Нашият успех на първо място е успех на нашите приятели. Това е тайната на мрежовия маркетинг. И така, вашият спонсор ви е присъединил и ваш приятел, за да правите заедно бизнес. Вие сте от неговата лява страна. В такъв случай левият екип, който е на вашия спонсор, и вашия ляв екип ще бъдат общия екип. Тоест, първите 3 човека, които вие ще присъедините, първият трябва да дойде тук, втория след него и така нататък. Ето вижте как са нещата. Казахме, това е общата структура. Вие присъединявате първия си приятел тук, втория след него, третия след втория. И тогава започвате да изграждате личната структура. Четвъртият приятел идва тук, след него идва петият, ако сте присъединили 5 човека, и съответно шестия. Какво става, ако вашия първи приятел, който е вляво от вас и вляво от вашия спонсор, трябва да присъедини човек? Той го присъединява ето тук, под вашия трети приятел. Присъединява втория си приятел, след това третия. Съответно четвъртият приятел идва отдясно. Петият приятел, шестия приятел. Какво става, ако вашият четвърти приятел започва да включва хора? За него общият спонсорският екип е вашият десен екип. В такъв случай неговият пръв приятел ще бъде присъединен в общата структура или тук, след вашия шести приятел. После неговия втори, после неговия трети. Четвъртият му приятел ще бъде присъединен в неговата лична структура. След това петия и шестия. Какво става, ако този човек тук, вътрешният, първият вътрешен от личния екип на вашия приятел, започне да присъединява хора? Нека го наречем Филип. За него общата структура е тази. Тоест, неговият бутон в офиса ще бъде позициониран вляво. Той трябва да започне да изгражда първо лявата структура. Присъединява първия си приятел, втория, третия и четвъртия в негово дясно, в неговата лична структура. Ето тук. Тук идва и петия и шестия. По същия начин с петия човек, само че тук вече тази структура е неговата обща, така че бутона в неговия бек офис трябва да бъде настроен най-напред в дясно. След това започва да изгражда лявата страна, която ще бъде лична. Просто трябва да следваме системата. Помогнете на другите, за да помогнат и вас. Благодаря ви за вниманието.